Здравейте! Днеска сме с един специален уред, с който ще трябва да правим малко една дъска за уиндсърф. Защо? Защото ми се обадиха от Турция, че жандармата се оплакала, че карам много бързо. И аз сега какво да правя, горкичкия, реших, че трябва да почна да карам по-бавно. Ама как да карам по-бавно, като тя тая, ето я вадиме сега да я видите, опитвам се, нали, тя върви сама. Нали, и не мога да карам по-бавно, не мога, тя се върви по-бързо, 96 км в час. И от немотия, нали, писах на старборд да кажат как да я направя по-бавна, тя само върви. Те викат, ами, ето, сега ще ви покажа. Аз сега тук до колата сме си приготвили едни инструменти и ни казаха какво да правим. Ето, вземаме инструментите от колата, за да следваме твърдо инструкциите на старборд. Трион. Ето тук инструментите. Винтове разни казаха да сложим. Нали? И тъй почваме ремонта на дъската да я правим по-бавна. Първо казаха, викат, трябва да завъртиш, вика, на лъмите наопаки. Обаче викат, на първо място, ето тук едни пирони сме си приготвили. Трябва да забиеш тук отстрани по два пирона. Ето тук на налъма. Така. И почваме сега. Прас. Ето така, по един пирон да не може да ми опира пръста, нали, като влизам хубаво и така се карало по-бавно. Викам, тия старборд, какви трикове правят. Още един пирон, тук най-кютото точно трябва да го забиеш, нали, за да така, да не спира хубаво, нали, на джайба, да можеш така да се закеркенечи хубаво пръста ти. После викат, трябва тук малко да резнеме така, леко носа да го опънем, нали, почваме, опа цанка, опа, това нос. То път трудно се реже, това е старборд качество. Трудно се реже. Ма той триона не е лесен. Така. Така, не бе, каква е? Така ни писаха да я направим от старборд. И викат, трябва да заклонеш по един пирон тук за кайтерите, да се пазим от кайтерите, защото са опасни. Ето и тук още един пирон. Прас. Така. По една дупка и тук е така штрак. Така да има по една отверка. Така и много готово се карало. И си завинтваш, докато си караш. Колелцето е тук. На него може да си закачиш вестника, това. На лъмите викат много пък и трябвало да. Майтапа на страна, ето жената се очуди. Не е вярно, дъската е с фабричен дефект. Ето го. Тук е счупено това нещо и от фирмата, за да ми върнат парите, казаха, че трябва да я срежа на две, ама преди да я срежа на две и да им я снимам. Да. И така. Затова го правим, не е заради... Тя струва бая пари. Тази дъска. Чакай си взема на лъмите поне. И така. Ела бе, писи. Ела бе, колко си сладко бе. Ела да те погаля бе, здърче. Тигър! Ето, човека се чуи, че е абсурдно, ама... То не е лесно, бе, брат. Фърна го тук кофта. Те това искат. Те ма карат да я режат, защото че не съм я продавал или нещо такова. Да бе, подарявам те. Наближаваме финала, мая. Момента на истината. Става се кара много яко. С това. Ето имаме си тук и. Това беше, приятели. Така че вече ще караме по-бавно, за да не притесняваме жандармата. Ето, изпълнихме за ръките от старборд. Айде да изтръскаме и буклука. Така. Се преварем чохала. Колата. И така.
Хайде, поздрав от нас и до следващото видео. Чао на всички 4 налъмници. Хайде, лека. Давай да качай се. Хайде. Давай да се.